Специално за тия хора, които ми гледаха видеото с китайските букви, аз докато сега съм на парче. Да ви кажа, аз ги знам тия букви се уча на китайски, защото на моя приятел, братовчет му от Китай, живее в град Шиена, ако знаете. И той братовчет му го научи на китайски и той сега ме научи на преговорите и на буквите. Например, ръсака ар. Така че, който иска да им пише налично, да им покани, да им прати покана по Фейсбук, да се срещнем там по месенджер, по каквото да го науча на китайски. И такива преводи. Това е от мене цяло. А град София е Шиекуанг. Разбрахте ли? Той е специален език, който много трудно трябва да го научите. Аз сега се уча от 3 дена. И искам да ви кажа, пишете ви налично, ще ви науча преговори, букви, на каквото искате. Така че, това от мене, чао! Шуанкуан!